И здравейте хора, аз съм Холифлекс и днес ще си купим хангар. Аз съм събрал 4 милиона и 200 хиляди. Та, нека преди хора да го закупиме, да завъртим колелото. Та нямаше доста време клипове, тъй като няма време. Може би вече знаете каква ще е колата, която ще тунинговаме. Ще спомня, че е в казиното. Нещо. Вече може би се досетили каква кола ще тунингова. Ако имате GTA. Чипове. Не е зле. Добре. Защо отварям това? И да, имаме два вида. Единият е по-ефтин, другия е по-скъп. И ще изберем по-скъпият. Така. Като за цвят хора си мисля да го направят така. Пък после може да го сменим. Такива светлини. Порът му нека да бъде такъв. Всъщност нека да бъде модерен. Да има и такова модерно. И workshop, да. И 3 милиона 739 хиляди, толкова колкото имам в банката. Даже една да е повече, с 20 хиляди. И го закупихме. Та хора, с хангара сега ще може да правим една мисиите от Ром. Да. Ето, казах ви. Даже веднага ми звънна. Защото вече можем. Нека се запътваме там. Хора, следващият клип, който ще бъде... Не знам хора това как го направих за първи път, че застана на място. Малко ми е странно, но ако знаете, пишете в коментарите. И първото нещо, което сега мисля да направя, ще бъде худра. Именно това е летящ мотор. Изтребителят ми. Тук хора в една мисия от Хейстът, който е хакът. И ако я правите тази мисия, вземете си бъдете двама човека по-точно. Защото един ще е много бая трудно, може би. Не знам, ако много играете, като мене, може да ви е лесно. Ама като за първи път
Не е много лесно. Това е равно. Да. Баба Яга дойде, хора, да напада Америка. Мерси, мерси. Да, хора, това ни е тук, където спиме. И понякога парадиме. Всъщност е тук. Ще го почистиш. Хора са малко да поносим трупове. Айде, чао. Приятен полет, да катастрофираш. Да не се срещаме повече. Чао. Добре, да видим кой имаме тук. Да разгледаме. Така, оръжие тук. Може да се качим тук? Ами, жалко не. За жалост не. Вие само едно и също продавате. Нищо друго. Добре, какво да отидем тук през самолетчето?
Да. Не, да, тъй. Добре, хора, нека се качиме тук. Да видиме. Какво имаме? Добре, хора, нека започнем. Да. Айде, Ранчо. Така, нека да отидем. Хора, ще минем тази мисия и ще видим нещо да направим по нашия изтребител. Те хора, ако имате някакви въпроси, как да станете, примерно, мотоклуб и такива неща, или как да се тюнинговате изтребители, всякакви, каквито искате, може ми ги пишете в коментарите. Да, само 80. Решила играта да съм сам. Колко е щедра с мен. А това хора къде се намира въобще? Добре, там е. Те хора, пишете ми дали искате да съкръщавам пътищата. Ето отивам от Пиги, от къщата и отивам до Грани къщата. Дали искате да скипвам. Ето може би на ви се гледа. Или само го снимам и после вие си го превъртате. Не знам. Хора, между това е такъв е чит. Това е чит, с който като правите нагоре-надолу, веднага ви се регенерира буст и карате даже с една идея по-висока скорост. Вой хора, това е моя картечница. Добре, правим една друга схема. Ще видите хора колко е лесно да излетите от тук. Оп, да. Прибираме колесниците. Хора, това е малко тежък самолет, как гледам, малко му тежи. Хора, това е много яко, че се вижда отдолу сянката ми. Това е мега готино.
някакъв друг не звънна. Те да някакви нови контакти имаме, някакво прасе грух, имаме да ростър. Сигурно от семейството на Пиги. Така, да заходиме хора. И видите как е най-доброто приземяване, като гръмнем самолетът. Сто процента хора си мислят, че тук ще минаваме сетъпи и накрая ще правим някакъв хейст. Където спич? Има ли го въобще? Не, аз не виждам. Окей! И да влизаме. Ето, има да го модифицираме. Можем хора да му премахнем ракетите. Пишете ми ако греша. Не благодаря. Това е най-тъпото нещо. Хора мисля да го направя ето така. Вай, хора мога да направим хромиран. Мама мия.
Добре, нека да го направим някакъв мат. Ето така, нека да бъде. Добре, хора, нека да излезем и да видим как е. О, да, хора, много е готин така. Не знам за вас, но мен лично много ме кефи. Пишете в коментарите. Да. И тук можем, хора, сега всеки... Всеки един хеликоптер, самолетите и нататък. Благодаря. Много стоит. Добре, тук е оставя летящия самолет. Хора, нещо му става летящ хеликоптер. Летящият мотор. Опресора. Този хора мисля да го направя някакъв бял, нещо такова, не знам. Добре, ще видя по-скоро това. Да, хора, ще го направим бял. И тук хора, общо взето си правите всякакви изтребители и такива неща. Между ми пишете в коментарите другият по-ефтин и той каква разлика има, ако знаете. И да. И така, хора, надявам се клипът да ви е харесал. Ако така, моля, абонирайте се, ако все още не сте. Лайквайте, коментирайте. И да.
и ще се опитам по-често да има клипове. И благодаря, че гледахте и до другия път и бабай от мен.